ако дух всяко добро същество застане поне още едно. Ех ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако до тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те страх и от страха те срам, щом има някой с теб, смени с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай току така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тази вечер аз ще даря. Защо не дариш и ти? Щом станем двама, нима не разбра, сме повече от 1003. Обичаме ни децата, нали? За това сме тук и сега. Гледни тогава сме смело напред, на тях да подадем ръка. Дари, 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 нали ще дариш смели ти, за да станем поне милион. Тогава, тогава за нашите деца поклон. И само си викам дари, дари, дари. Дари, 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 нали ще дариш смели ти, за да станем поне милион. Тогава, тогава за нашите деца подвам, и само си викам дари, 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 дари.